Изгреяло е ясно слънце над Родопскине дворове. Паднала е тьошка мъгла над старине кощи. Загърнала е гора зелена, потулила е тайни вековни. Сърце на място ляга, лъпът се вие в Балкана. Чака ни да си додим. Тичаме и ние по него, да стигнем Родопски несукаци. Там, дето душа се лее. Минаваме през старини кюприи, що градили са стари майстори. През благине родопчани, дето душата с ръце хранят. Балносо да си кажеме, радост да споделиме. Повитата шоша, дето горе до орлите ни качва. Там има райска земя, там има късче от Бога. Хванахме тисния черен път през гората, значи сме на прав път. Здравейте! Не съм рязала камерата, но наистина тук е... Всеки път е много разбит заради това, че много камиони с дърва слизат по него. Слизат ли камиони с дърва? Да, защото е огромна планина нагоре. Аз не знам дали... Района по-нагоре е изключително така обширен с много големи масиви, гори и поляни. Ние сме позабравили този път. Да, но по-важното, че имаме към едно от най-любимите ни родопски села. Да, може би виждате в описанието, не знаем какво ще се получи, затова не знаем какво ще пиша горе в описание. Вече е втори ден, защото ние сме в района на Доспат и Смолян. Направихме се една такава двудневна екскурзия, да кажем. И втория ден вече е типичното, нали, вземаме ви с нас, за да ви покажем едно такова място, което по-рядко се показва, макар че последни години малко така понашумя. Нашумя, да. Да кажем защо на нас ни е любимо. Преди години, когато живяхме в Широка лъка, бяхме учители тук, много искахме да се заселим в това село, даже се търсихме къща и се влюбихме в една къща. Да, в една май бяха в няколко, къде ще ви покажем няколко, тази много ни хареса. Това село тип Махала се намира, мисля, че на 5 км от Широка лъка, нали така, защото пеша сме. Нещо такова е, да. Да. Пътя доста се скапал, децата спим като заре. Да. Сега ще видите какъв е пътя до мястото, до което отиваме, защото мислим, че една от причината да се обезлюдяват като цяло населените места в България, условията, както пътните, така и нали, там какво има, като няма магазин, като няма инфраструктурата. Ето такъв е пътя до тук. Да, макар че Широка лъка е само на 5 км от тук. Ако взимате решите да тръгнете за Широка лъка и ако е паднал сняг на пътя, няма никой да го е почистил. Да. Там се намира хижа Ангела ли беше? Не. Там е хижа...
ледницата. Ледницата Там е беше, пещера да. ледницата. Да, защото Гела не е далече там. Над нея се намира втория по височина връх в Родопите, връх Орфей. Или Карлък. Карлък го наричат местните. Мисля, че и още едно име даже имаше. Май да, не съм сигурен вече. Нещо. Пристигайки в село Върбово, ще минете по този стар римски мост, който е останал, а пред вас ще се разкрие старата църква. Дали така се вижда? Вижда се. Но ние ще отидем по-близо и след малко ще разкажем повече за историята, за да не ви говоря от пътя. Видяхте ли сърната? Децата още спят в колата, затова дойдох да се поразходя, тъй като тук всичко ми е познато общо взето. Обаче не очаквах съседния храст сърна. Тича между старите къщи, тези, които мисля, че преди малко ги видяхме заедно. Беше легнал така в едно храстче. Тези къщи, като гледам, май са опитали да им опазят покривите. Повечето си имат наследници, но тук без път, това е пътя. Тук без път е трудно и зимата е трудна, затова държат се ги до последно, обаче тези покриви тежат и като паднат и отива цялата къща. Надявам се тези да могат да ги опазят. Тук сме си говорили с местни жители, които още са останали и те са ни казвали, че мислят, че имат собственици. То тук пеша е трудно да се ходи, пък камо ли по някакъв начин. Тоест, вие за да качите всичко, прямо един хладилник, една печка, тук ви трябват катъри най-вероятно, защото иначе няма как да минете. Няма как да си донесете багажа. Но не всички къщи са така. Всъщност, пътя е черен навсякъде. Зависи с какво превозно средство сте. Както каза Петър, тук вече не става за лека кола, само за високо проходими. И вече се събудиха, така че отиваме заедно към селото. Петър до сега снимаше кадри оттам, така че ще видите от въздух как изглеждат нещата. А сега ще видите и от суша как изглежда селото. Това мисля, че са джанки, мамо. Диви сливи. Диви сливи, да.
Чули мечката? Чула някаква птица. Птица, май не беше мечката, но тук си има мечки. Спомням се преди години, като сме обикаляли по върховете и намерихме пресни стъпки. Как е минало преди нас. Да, малко имахме, как се казва, неблагоразумието да си обикаляме тук там в едни байри, защото в околността на село Върбово има цели 7 параклиса. И 15 махали. Да, мисля, че са толкова. Близо до една от махалите, Халевище, са намерени останки от древно селище, праисторическо мисля, където са открити по-късно и от по-нова епоха, са открити илиарни за метал, монети римски и всякакви керамики, големи съдове. Като цяло тук си имало хора така от доста отдавна, имало така как се казват, емблематични исторически събития, тъй като нещо като граница е минавала между село Върбово и съседното село Брезе. Да. Всъщност тази граница е била между Източна Румелия и Османската империя все още тогава. Точно така. Това село става в Източна Румелия, но другите са в Османската империя, затова е имало така наречени нападения от брезенци. Да, брезенци. Да. Мюсюлмани от там са нападали и са притеснявали местните християни. Да. И тогава капитан Петко самия е дошъл да им помага, за което по-късно получил благодарствено писмо от върбовци, защото това село е било много голямо. Мисля, че се пази все още това писмо в Смолян. Това беше богомолка? Това беше красиво. Аз одея пък видях пеперуда адмирал. Не, много. Още е топло. Началото на октомври, точно края на септември. Виждате къщичките с нас. Да разкажем ли за историята на селото всъщност? Кажем. И ако искаш, тук се спрем. Тук е много. Това не е едни от любимите къщички, едни от любимите пейзажи. И така, село Върбово, съвсем близо до Широка лъка. Селото е възникнало в края на 17 век, като според преданието е основано от 3 кехаи, които са дошли тук от източните Родопи с цел да избегнат потурчването. Тогава те се заселили тук, създали са самото село на място на старо селище, както вече казахме. Но населението си е запазило християнско, затова свидетелстват и 7-те параклиса и голямата църква в селото, храма Свети Георги. Между другото, църквата има уникални стенописи. Да, развързали се, сега ще я завържим. На нас лично винаги много ни е харесвала архитектурата. Тук е запазена типичната западнородовска архитектура с тези красиви коминчета.
Кое да, като мамо? Мамката си обаче трябва да озреят първо. Да, тази виж, може и сорта да е такъв жълт, но още е рано. Преди години именно в тази архитектура се бяхме влюбили. Бяхме си харесали онази къща там с красивите Сега кухничета. ще отидем там. Ще отидем там. Оказва се между другото, че продават, обаче тя е на няколко наследника, които всеки от тях е собственик на отделен етаж и не можеха да се разберат. Та така и не успяхме да я купим. Даже намерихме телефон на бащата на тези наследници. Всъщност това е един от проблемите на родопските къщи. На времето хората по разбираеми причини са имали много деца. Много наследници, няколко брати и сестри. Един казва ще продавам, друг казва няма да продавам. Другия проблем, който може да се сблъскате, ако искате да си вземете къща на такова прелесно място, е, че няма документи. Голяма част от тях, защото се е строяло там, където има нужда, а не когато имаш документ. Нали, за това, така че се тръгват по едни стъпки за изкарване на документи. Не е невъзможно, но винаги има риск, както при нас се случи, дали няма да се откаже някой от наследниците, вече е в последната стъпка на изкарване на документи, така че има си спънки за това нещо, но пък се заслужава всякак. Определено. Особено това място е наистина много, много красиво. Някои от вас може би са били в село Косово, не сме били в село Косово, ако не забравим ще оставим някъде ленгоре. Тук, лично на мен дори ми харесва много повече, защото село Косово стана доста така туристически, нали, популярно и доста хора вече на събота. Това място тук все още е запазено непокътнато. Да. Хората, които имат къщи тук, ги възстановяват в автентичния си дух, без да променят много от тяхната структура и външен вид. И най-важното не е толкова комерциално, защото тук няма голям туристически поток. Да, това е най-важното. Имате си усамотението и тишината. Дори видяхте как имаше сърна между къщата, докато вървях. Да, има си дивото, има и мечки. Имаме една наша много близка приятелка, която е учителка в Широка лъка и тя е родом от една махала тук във Върбово и всеки ти казваме, хайде да отидем, нали, да се разходим, хайде, и тя вика, не, ме имах страх от мечките. Тя не идваше в родното си село, защото беше страх от мечките. И тук сме идвали десетки хиляди пъти, сигурно. Десетки хиляди пъти. Десетки пъти със сигурност. Десетки пъти сме идвали, много ни харесва това място. Ходили сме на повечето пътечки наоколо до повечето махали. Има невероятна гледка към връх Карлък и връх Голям Перелик. Ето там отзад са. И ще видите и кадрите от дрона. Докато говорим, дори може да ги виждате. Ни казахме откъде идва името всъщност на Върбово. Името на Върбово идва от... Всъщност легендата за името разказва, че в началото на селото, долу до реката, имало много голяма стара върба, която приютявала на обед под сянката си 10 000 овце. Малко невероятно звучи, но вероятно наистина заради върбата. В реката има все още много върби. Там в началото на селото пътя минава и по стар римски мост. Това не е случайно, защото от местността, която се намира тук горе в планината към връх Карабалкан, имало римски селища, имало и римски пътища. Да, точно така. Имало и римски пътища, които са слизали към тази долина тук и покрай Голям Перелик също са отивали на юг към Беломорието, където овчарите и юруците са водили големите си стада да пасат през зимата. Всичко е било свързано с поминъка. И тогавашният поминък е бил точно овцевъдството. Още една любопитна легенда, си спомням от нашите ученици ни разказваха, когато им казвахме, че отиваме на разходка във Върбово, те казваха, не ви ли е страх, там в реката живее джин. Тоест зъл дух. Да, в Родопите все още и друг сме споменавали, така са запазени тези легенди и вярвания за по-различни сили, по-различни създания, които някои необясними неща се обясняват с тях. Точно така, с тази митическа суеверност, защото това са митологични създания, но хората, въпреки науката, въпреки съвременното си образование, все още имат скритите си вярвания в себе си. И уважението към тези неща. Нали? В Родопите са много така уважавани гледариците. Ето един линк към още едно наше видео, в което ходим на гост на една наша много интересна приятелка. Може и няма да гледате. Айде сега да се пуснем по тесния сукак. Да. Казвам тесен сукак, защото тук няма улици. Тук разбрахме какво означава сукак. С кола може да се стигне само до тук, където сме сега, а до следващите къщи може единствено пеша. С високо проходима кола. Не може и с джип, няма как да мине, много е тясно. Да. Диди?
Ивановската махала е това, даже са сложили табелка. А пък тази каменна структура отстрани на къщите, на някои къщи дори е качена на втори, на третия етаж във въздуха, се нарича уджак. Уджак представлява нещо като фурна. Вътре има огнище с коминче и тази фурна се опалва силно с сухи пръчки, за да се вдигне температура, да се нагрее камъка и после в нея се пече хляба. Така че всяка къща си е правила собствен хляб в каменна фурна. Тази къща, доколкото помня, последно беше на един французин. Знам, че тук има къщи на чужденци, а махалите са били кръщавани на най-големия род, който е тук. Нали? В случая Ивановския род е бил. Тъй като те са били посемейно някак. Къде са нападали диди сливите? Да. А знаеш ли това отпред какво е? Давайте да ви разкажа какво е. Тук са сливите, а отпред е това, което трябва, за да може от сливите да стане една течност. Нещо емблематично за Родопите – ракията. Това зад нас е бившия ракиен казан. Един от няколко, от които има село Върбово. Всяка махала си имала ракиен казан, защото във Върбово е известно с своите дръвчета, с сливи. И по-важното известно е със своята ракия, която дори е станала нарицателна, наричате боботанка. На един от големите родове тук, Боботанови. Дори в Широка лъка така разговорно казват на ракията боботанка. Толкова били известни с майсторлъка си. Давай ръчичка да го прескочим. Давай. Браво. Говорейки си за боботанката, в много от старите къщи са останали едни огромни каци. Да. Може би по 400-500 литра, които са били точно за джебрите от тази река. Как са ги пренасяли тия каци, по тия шикаци? Каците не са ги пренасяли, а са ги сгубявали на място в къщите. В Върбово. Те ги сгубяват, т.е. имат си летви, имат си обръчи и там ги сгубяват. Обаче когато продукта го смачкат и трябва да се свари. Значи джибрите са ги събирали в къщи, където кацата е сгубена на място, защото тя не може да се транспортира. И не може да влезе през вратата, толкова са големи. Там джибрите превират и стават вече готови за варени и после ги пълнят в по-малки каци. Местните хора тук са били известни с това, че са били добри майстори кацари. Те са правили страхотни бурета и са ги качвали, по-малките бурета са ги качвали на самара на магарето или на коня. Сега се изчупила чешмичката. Тук имаше чешмичка и тя течеше в дървеното корито. Имаше масичка направена от камъни. И този орех тогава беше младичък, още като идвахме ние преди няколко години. Тези две къщи. Да, това е къщата, която искахме да се вземем. Много ни харесваше. Да, още много ни харесва. Просто има много хубава енергия. Долният етаж е само от една стая. В средния сме влизали, между другото. Да. Бяха ни показали да знаем на какво да се надяваме. Много ни харесва. Наистина, двете къщи са на, доколкото знам, на две братски семейства. Долната си останала с покрива с камени тикли, докато на горната са ги свалили и са сложили ламарина, за да запазят самата къща. Тези покриви са много тежки и ако те не се поддържат, са много опасни за самата къща. Виж, има стъпалца на оградата, откъдето човек да се качва. Да, има. Не, всъщност тези не са закачвани. Тези стъпала, така направени, са държали дървени гради, които горе са държали дървена оградка.
За съжаление и любимата ни плевня е паднала. Щеше да стане страхотна веранда закрита. А пък тук отзад също имаше един навес и имаше дупка в земята, която е била картофохранилище. Защото в миналото, пък и все още в момента в някои къщи, картофите се съхраняват в мазетата или на други места в земята, вкопани в една дупка. Там се запазват най-дълго. Виж, има такива долапчета за кокошките. Да, долапчета са много. Това е хранилка за животни, а пък този кръгъл камък е покривал нещо като гърни, може би. Скри го вратата. Да. Номер 10. Този покрив е малко опасен да се дръпне навън. Ама. Но гледката така много хубава. Ето тук да си седите, да си гледате карлък. Ти не ги пазиш, бе? Ето, заповядай. Тишината на децата се крие в шипката. Да. За всеки по една шепичка. Седнали сме си тук на припека пред къщата и си гледаме към връх Карлък, връх Орфей. Между другото, с Ками си говорихме за връх Карлък. Той е свързан с емблематичната за Родопите песен "Бела съм бела юначе". Там дори се споменава. Като историята разказва как млада девойка е била скрита в една пещера там, за да избегне потурчването. Аз знам, че всички девойки от съседното село, сега Петър каза, че от Мугла. Аз съм чувала за Солища и за Гела, не съм сигурна. Възможно е, те са от двете страни на един и същ връх. Да, те са най-близките села и всъщност старица ги е пазила момите там и е била нацапала лицата им с скал или с въглен, за да не ги познаят или за да не се виждат, защото били бели и камътни, да речи. И когато нападателите си тръгне, когато са успели да ги отблъснат, младежите, годиниците на тези моми са отишли да си ги вземат и една от тези момичета, една от тези девойки, излязла и се търкала с лицето и казва: "Бела съм бела, иначе нали аз съм твоята жена, дори да не ме познаеш." То това е една от легендите за песента. Върха наистина е много красив. Най-близкият връх в Родопите е Голям Перелик, се намира близо до него, но доколкото знаме военна база има отгоре на самия връх, иначе той е с няколко метра по-висок от Карлък. Да, не е голяма разлика. Да. Но Карлък е много по-красив, защото Голям Перелик е като плато. И той не е типичен връх. Карлък, между другото, означава усойно заснежено място. Това е на родопски диалект. Голям снежник, дали не беше третото име, не знам. Второто първото е връх Орфей. И всъщност може да си го качите. Ние сме го качвали от Гела за няколко часа. И от Мугла. От Хижа-ледницата мисля, че нагоре още 3 часа пътя, нещо такова беше. Между другото, то е свързан и с един езически обичай, доколкото знаме, много стар обичай за Родопите, който се е правил в село Мугла. Още се извършва. Всяка година, не знам колко се извършва. Всяка година го правят, качват се на едно място, което наричат Махрапе. Което е близо до върха. Под върха. Махрап означава нещо като ултар. Мисля, че на турски означава точно ултар. И този празник се казва сределието. Те го правят в първата седмица, мисля, че на месец август. Около ден тук вече. Не, на август месец, не е ден. Първата седмица на август. Добре, да кажем, че август. И там се качват и носят цветя и оставят един вид символични дарове. Да. Тъй като тук в Родопите божеството, обекта Слънце е много заложено още в голямото минало, да речем. Останало още от тракийските обичаи. Дори самото име Райко. Един от кварталите на Смолян е Райково. Оттам се казва. Но това са неща, които сме ги чели доста назад във времето. И вече са ни останали просто така като интересни образи, мотиви, като части от книгата, пък книгата трябва някога да я свържем изцяло. Но това беше когато бе в този край. Сега вече променихме малко по-към тракийското, да кажем, към източния Родопи. Как сте, деца? Искате ли да видим училището и църквата? Да. Да, мамо, виж. Много сте добри. Да. И аз се харесвам, да. А ти шипката харесваш.
Село Върбово, между другото, има страхотен храм, вече го споменахме. Църквата Свети Георги. Тя има уникални ръчно рисувани стенописи. Ние се намираме точно над нея, така че сега ще се спуснем да я заобиколим. И съвсем не е случайно, до двора на църквата е залепен двора на бившето училище, да. В който са учили над 100 деца, може би няколко стотин дори. Не знам дали не бяха около 400, ще ви изложим за точния брой, но тази наша приятелка, която ви казахме, че е учителка в музикалното Широка лъка и която е родена тук в една от махалите в Махали Сливо, тя казваше как е учила в това училище и пеша, тъй като до махалите нямало друг път на времето, пък с какво да минават, пеша през гората са слизали на училище да учат. 40 минути е път? Да, 40 минути. Ние сме го качали много пъти, 40 минути. Освен, че 40 минути наоколо ходят мечки. Много, да, тя за това сега вече не иска да идва. На времето не знам колко са ходили мечки, имало повече хора. Мечките все пак са бягали, нали, от хората, но било е много оживено село. Надяваме се така да почне да се възстановява. Наша приятелка, мисля, че в коментарите вече сте писали тук още кой живее, се опитва да възстанови и картофохранилището в един нов бъдещ проект. Стискаме палци и всичко да върви по вода и наистина да се върне живота в това село. Искам да видиш ключалката, колко е интересна. Ето го и училището. Дори да не е отворено, той се отворил само. Много хубаво писалище си имате. Да, стария чин. А тук са били мастилниците. Така ли? Да, това е за мастилниците и за писалката.
Тази църква впечатлява с уникални стенописи, които за съжаление няма как да ви покажем, защото в момента е заключена. Но ето тук можем да видим част от тях с останало изображение на Свети Георги. Доколкото си спомням, се смята, че е рисувана от ученици на Захари Зограф. Да. Това е Мерджановата махала. Да. Не знам дали може да добиете представа тази къща, колко е огромна. Да, тук има много. Сигурно има още 2 етажа надолу. Да, да. Лук е направен от едно цяло дърво, издълбан Тук вътре. го видяме за пръв път, даже не знам дали други да сме виждали. Виждал съм на Ивановската махала на 2 къщи. Да, ама тук. Да. Нали, пак в Върбов. Да, в друго село не съм виждал такова нещо. Издълбане, правят ги с резачки, едно време обаче с тесли, няма резачки. И е закачен на такива като куки. Необятни са Родопите със своите красоти и чудни истории, но нашето преживяване в село Върбово не приключва тук. Започва една незабравима среща, която ни връща в живото минало и ни кара да се замислим за бъдещето. Но тази среща ще ви покажем в следващия ни епизод. А до тогава бъдете здрави и откривайте красивите неща в живота.